Здравейте! Благодаря за възможността, която ми бе предоставена да споделя своя поздрав към Асоциацията за юбилей. Стартирах своя професионален път преди почти 25 години, като последните 5 години имам привилегията да бъда част от проекта GreenPath. Забавох разбрах от един от много прогресивните HR менеджери в страната. Тя ме покани и заедно участвахме в една от конференциите на Асоциацията. Това бяха 2 дни, изпълнени с много нови контакти. С колегите заедно откривахме отговори на въпроси, които ни интересуваха. С една част от тях имах възможността в последствие да работя. И до днес тези събития са много ценни за мен, с новостите, които се споделят, с интересните лектори и практическите съвети на признати експерти. Днес имам възможността да бъда част и от проекта Дигитализирана трудова книжка, който се организира от Баух. Един проект, който изглеждаше съвсем доскоро като добра възможност, а днес като абсолютна необходимост. Проект, който доказа, че Баух е винаги в крак с нуждите на бизнеса. Сега живеем в много динамични времена на постоянни промени. Скоростта е толкова висока, че някак трудно успяваме да излезнем от забързаното си ежедневие. Трудно почиваме и вярвам, че това ще бъде фокуса на бъдещия HR. Как да помогнем на колегите си да се справят с живота, който водят в организациите си? Как да съхраним личността и в същото време да отговорим на скоростта? И ако съм права, бих искала да ви пожелая да бъдете креативни, смели, търсещи, намиращи. Бъдете различни!